Това е Кремена Халаджиан, съпругата ми, няма да казвам годините, въпреки че ме не и пука. Беше стилист на България за 2004-2005, не си спомням. Ако търсите дипломатично с нея, няма да я намерите. Казва това, което мисли и абсолютно не и пука кой какво си мисли за нея. Това е Кремена Халаджиан. Това е Маградич Халаджиан, най-безизвестния продуцент, бивш и завинаги цирков актьор. Много важен старт в живота. Мой съпруг, баща на детето ми, дядо на прекрасния ни внук. И може би най-дипломатичния, казваш всичко човек, без също така да му пука, но по дипломатичен начин. Това е малката разлика между нас. Режисьор, разбира се, и бъдеш режисьор в Холивуд, поне като се запознахме, така каза, аз ще стана режисьор в Холивуд. Може би всичко е още пред него. Естествено, че това не може би, не трябва да се го казваш такива в нашия живот, такива думи, като може би не човек, съществува. който винаги си вярва. От колко години сме заедно, не помня. Толкова много. 88 октомври се запознахме. Оженихме се 90-та година, така че 25 години сме женени, всъщност 27 сме заедно. Избрахме да се оженим, а не просто да си живеем заедно, защото аз за всяко нещо в живота си имам теория, в която вярвам и мога да оправдая всяко едно действие и решение, което съм взимал в живота си. За да сложиш подписа си в брачно свидетелство, това не е... Много хора се измъкват и казват, но това е проформа, един подпис. Няма такова нещо. Това е отговорност. Когато сложиш подписа си и кажеш, аз ще бъда с този човек завинаги в добро и лошо, това значи, че ти поемеш някаква отговорност. Хората не искат да поемат отговорност. Ако питате някой, ти ще живееш някой 15 години, пък не сте женени, той ще донесе от стори кибода, за да ти обясни, че това няма никакво значение, много е важна любовта, но значи едно друго нещо. Той винаги има една отворена врата, за да си тръгне много бързо, ако се наложи. А един подпис те задължава. Аз мятам, че в последните години, годините в които живееме, живота стана такъв, че хората не искат да носят отговорност. Страх ги да носят отговорност. Намират се оправдание с какво ли не. А всъщност останаха малко тези, които искат да носят отговорност. Не само могат, искат. Защото смятам, че истинските мъже са тези, които искат да носят отговорност. Без значение каква е тя и за какво. Така че подписа означава смелост, означава отговорност и означава уважение и респект към човека до теб. Това са изключителни ценности, които в последните години са изгубени в нашата държава. Примерът не е хич маловажен, който имаме от семействата си. Маги е израснал в изключително стабилно семейство. Хора, които са давали пример с това как живеят, отношенията между баща му и майка му. Предизвикателствата, свързани с семейния живот, са много, за да оцелее едно семейство. Особено в шоу-бизнеса. Изкушенията са много, те са навсякъде и са непрекъснато. Въпрос е ти в какво вярваш, ти за какво се бориш, каква ти е ценностната система, какъв ти е бекграунда, т.е. какво си научил от родителите си. Изгубвайки моралните си ценности, спряхме да вярваме в абсолютно всичко. В абсолютно всичко. Младите не вярват в нищо. Те са изгубени, не знаят къде отиват, не знаят към какво се стремат, не знаят какво трябва да правят с живота си. И смятам, че това, че те не се женят, всъщност е част от този проблем. Те не знаят това хубаво ли е, не е ли. Това ли да правя в живота си, друго ли да правя, безпътицата е страшно. Смятам, че това да живееш с някой, да се подпишеш, да поемеш ангажимента и отговорността, че ще се грижиш за този човек и той за теб, това значи, че ти почваш много насериозно да приемаш живота. Това значи, че от тук нататък ти и едни други неща ще почнеш да приемаш много насериозно. Защото в момента им чуш, че хората живеят като в видеоигра. Всичко е така.
так, ще се женим, няма да се женим, ще правим това, няма, всичко е така хаотично, с път, с това, с Соня, аз такива неща чувам за младите, няма лошо, не искам да звуча като някакъв пич, който всеки е свободен живот си да прави каквото иска. Въпросът е, че смятам, че това да правиме каквото си искаме, ние го превърнахме в тотален хаос. Този хаос води до тотален разпад на обществата, не само нашето. И аз смятам, че една от причините да се разпадат обществата е липсата на практика. Хората се чувстват тотално свободни, до свободия да правят каквото си искат. И аз смятам, че демокрацията не е това. Демокрацията е нещо много повече. Тя е правила, които всеки спазва, бидейки свободен, без да пречи на останалите. А не свободия, в която всеки прави каквото си иска, пречейки на останалите. Това да имаш семейство е отговорност. Това да се подпишеш и да сключиш брак е отговорност. Който го е страх да поема тази отговорност, ще го бъде страх и да живее живота си. Това, което прави Кремена, когато винаги спори с мен, не винаги, но в много случаи спори с мен, не оспорва някакви мои решения и се разправяме и се караме, това нещо води до развитие. Нещата се случват. Аз се замислям за някои неща, които съм ги гледал от една страна, тя ме провокира да ги погледна и от друга. Същото правя и аз с нея. Въпросът обаче, че ние сме се научили да слушаме. Защото тя може, колкото си иска да ме критикува, или да ми говори някакви си неща, които тя си мисли, но ако те не ми влизат в главата, това не значи нищо. Истината е, че тя се оказва права. Винаги. Истината е, че тя се оказва права. Понякога. Винаги. А единствен истината път и не ме послуша. Истината е, че има силно развити инстинкти тя, което е женско качество. Това съм го признал. За някои неща се оказвала наистина права, пък аз съм се, както магаре, съм се запъвал за някои неща, но това пък опира до характера ми. Аз това си качество предпочитам Кремена по някой път да спора с нея, отколкото аз да нямам това качество, защото този ми инат, който имам, и тази последователност, с която имам, за да водя битките си, всъщност ни е довела тук, където сме. Маги, ти си безкрайно талантлив. Аз може би не съм ти го казвала цели 24 часа. А това, че си добър, но понякога искам да те убия. Също го знаеш. Нали знаеш защо се влюбих в тебе преди 28 години, 7? Сигурно съм заправила, я ми припомни. Заради това, че беше най-цветният, шарен и различен човек, който в онази сивота в 88 година, която цареше в България, аз видях. Преди да се сбием, ще кажа. Ние двамата решихме да подкрепим тази инициатива, прекрасна седмицата на брака, защото и двамата сме малко, да кажа, носталгици, романтици. Някак си това време, в което ние живеехме и времето, в което нашите родители са живяли, има хубавите си неща, има неща, които не трябва да бъдат пренебрегвани, не има трябва да бъдат в който на нас ни харесва. Забравени, да, и смляни от интернета, от забързаното време. Годините, в които нашите родители са били млади, са на мен поне любимите ми години, когато имаше един тролей на паметника Левски, 4 автомобила в София. Това време сигурно безвъзвратно отмина, но ценностите от това време ми се ще да бъдат незабравени и продължени. Затова, хора, женете се. Просто се женете. Подписвайте се.